Така че оранжевата топка беше моята много голяма любов дълги години. Но междувременно, докато ходих на тренировки и на мачове, нямах търпение да се прибера вкъщи, за да стана пред малкия екран и да гледам Роджер Федерер. Спортът е нещо, което наистина тече по вените ми. Трудностите пък по пътя, нали, по време на тази спортна кариера и в личен план, някак си много ме насочиха към психологията. Когато аз спрях да се занимавам професионално с спорт, тогава някак си двата пъти се събраха. Спорт, психология, стана спортна психология. Бях в езикова гимназия и след 10-ти клас се преместих в спортно. Дълги години след като завърших училище, аз мятах, че съм глупав спортист. Мен живееше този стереотип, че съм глупав спортист, завършил спортно училище, защото при спортистите, когато спрат да тренират, нали, те цял живот са правили едно и също нещо и тогава идва една много голяма дупка, аз за нищо друго не ставам. Не искам да заобщавам, защото със сигурност никой не иска да се връща в такива спомени, но понеже смятам, че в България много често има изрази от типа ти ще ходиш на психолог, значи нещо ти има. Нали, както имаме треньор, с който тренираме техника, тактика, имаме треньор, с който тренираме физически тялото, имаме и спортен психолог. Не е нужно един спортист да има конкретен проблем, за да се свърже с специалист. Нали. В личния ми живот имах така разочарования, силни емоции, които не можех да разбера тогава. И цялото това нещо, нали, дори и на баскетболното игрище, когато сме имали загуба, и аз съм го преживявала, аз го преживявах самата и го в себе си. Получила съм няколко пъти от различни близки хора, приятели. Когато съм се опитала да споделя за нещо, аз стегни се, ти не си добре. Да. Нали, някакви такива подмятания, което ме е зафаряло още повече в себе си. Когато ти го таиш в душата си, нали, то не излиза от теб. В един момент всъщност тялото се обажда. Здравейте, приятели! Добре дошли отново в нашия канал Love Tennis Show. Днес отново имаме един гост при нас, при който ние бяхме гости на скоро време. Сега малко да разменим ролите. Теди, добре дошла и много благодарим, че се отзова на нашата покана. Ели, много ми е приятно. Благодаря ви за поканата. За мен е удоволствие този път аз да ви да гостувам. Така че, както се казва, в твоите ръце съм. Моите ръци, както ти беше за първи път сама водеща, когато ни бяхме при тебе, и на мен така ми се случва този път. Тати реши така малко да ми подаде топката изцяло. Така че ще видим какви ще ги сътворя. Днеска си сингъл. На сервис си, така че давай смело. На сервис съм, не играем двойки, така че направо смело. Добре, Теди, преди да започнем, един така по-нестандартен въпрос, понеже знаеш, още и при теб като бяхме, ребрандирахме канала, преди бяхме Forty Love Tennis Show, сега сме само Love Tennis Show. И като цяло, като чуеш Love Tennis Show и не си чувала за нашия канал, за какво ти идва на умка, за какво би се сетила? Първата асоциация е страст и тенис. Нали, това е нещо, което така на мен първосигнално, буквално, нали, в главата ми идва. Така че, да, това е което ми идва, мога да ти кажа. Страст, тенис, любимата ми игра, нещо, което има много емоция, заряд. Да, и ние така. С много любов към тениса в този момент. Това ли ви беше идеята, като ребрандирахте канала? Ами да, и другото, което е, че понеже първоначално така самата идея не се приемаше, как да го кажа. Нали? Всеки го четеше по различен начин. Беше 40 тенис шоу, пък не знам с какво. И решихме, че така е по-опростено, по-добре се приема. И точно на това ни навява на което ти каза, нали, за играта. Кой всъщност така беше инициатора на Love Tennis Show? Чия беше идеята? Ами двамата, то решихме просто, че трябва да го ребрандираме и така седнахме, помислихме, измислихме логото и всичко си тръгна вече както си трябва. Записахте ли различни ключови думи? Аз когато се опитвам да мисля нещо, нали, както ви е новото име на канала в Tennis Show, обикновено си пиша някакви ключови думи и като ги визуализирам и тогава ми се нареждат някакси нещата много по-ясно. Направихте ли нещо подобно? Не, между другото, не. Просто дойде. Да. Усетихме го и просто си дойде така много добре. Ти за хората, които не те познават, можеш ли да разкажеш накратко коя е Теди Ангелова, откъде могат да те познаят с хората, с какво се занимаваш, пък ние нататък ще доразвием вече. Разбира се. Какво да кажа за себе си? Спорта е нещо, което тече по вените ми. Тениса е последната ми голяма любов. Преди съм се занимавала с много различни спортове. Плуване, ски, професионално се занимавах с баскетбол, бях част от националния отбор. Играх 4 сезона в Испания.
Така че оранжевата топка беше моята много голяма любов дълги години. Но междувременно, докато ходих на тренировки и на мачове, нямах търпение да се прибера вкъщи, за да стана пред малкия екран и да гледам Роджер Федерер. Вау! Искам да ти кажа, Ели, че буквално всички ги бях побъркала по тениса и по Федерер главно. Всичките ми са отборнички, треньори включително, цялото ми семейство, сестра ми тя е върхов фен на Федерер. Така че тази ми страст някакси си остана и до ден днешен. Интересно е, че когато играх баскетбол, нали, на професионално високо ниво, подписваме различни договори, в които всъщност нямаш право да практикуваш малко по-екстремни спортове. Като ски. Да, аз като човек много обичам да карам ски, имах така забрана да практикувам ски. Тенис играли сме, но много рядко. Веднъж бяхме хванали ракета, спомням си, бяхме в Правец и изкарахме топката извън корта. Имаше много висока ограда, там колите, улицата, да, не ни биваше много тогава. Така че, да, спортът е нещо, което наистина тече по вените ми. Трудностите пък по пътя, нали, по време на тази спортна кариера и в личен план, някакси много ме насочиха към психологията. И в един момент, когато аз спрях да се занимавам професионално с спорт, тогава някакси двата пъти се събраха. Спорт, психология, и стана спортна психология. В момента се занимавам с спортна психология, спортен психолог съм. Това е друга така... Да, както ти казах, два пътя от живота ми много... Два пътя се събраха в нещо... Два пъти се събраха, да. И трети път, с едно трето разклонение, което то пак е свързано с психологията, то е писането. Смятам, че писането е много добър терапевтичен начин да бръкнем малко по-дълбоко в душата си, да изкараме различни емоции, преживявания оттам, да разберем по-добре себе си. Така че мога да кажа, че съм автор на две книги, бих казала. Едната е дигитален наръчник. Все още, да, не съм го изкарала, но книгата ми Стол паник атаки вече има трети тираж от миналата година. Вау! Да, неочаквано и за мен. Честно казвам, не беше това целта. По-скоро целта беше, нали, да разбера моята собствена душа какво се случва и аз имах нужда да го изкарам, да го напиша. Но пък, както един човек, на който много се възхищавам, освен Федерер, това е Елизабет Гилбърт, авторката на Яш, моли се и обичай. И тя казва, че пише книгите си за себе си. И това, че те могат да помогнат на други хора, нали, както се случи с Яш, моли се и обичай, която има, мисля, че 12 милиона души са я прочели. Да, и тя постоянно казва, че е получавала, нали, обратна връзка, колко много са й помогнали, как са й променили живота, т.е. как тя е променила живота на другите. Да, аз много се припознах в думите и, че е написала книгата на първо място за себе си, не да помага на другите, а за себе си. И много ми резонираха тези думи. Аз така написах и моята книга. И всъщност истината е, че всяко едно нещо, което правя в живота си, го правя на първо място за себе си. И оттам нататък вярвам, че на хората, които аз резонирам, нали, моите ценности, това, което мен ме вълнува, моите страсти, нали, ние ще се намерим. Така както се намерихме и с вас. Да. Много е важно така вътрешно първо да се разбереш, да знаеш, че си на прав път и после другите покрай теб. Точно така. Точно така, Или. И това беше много от нещата, които пък мен толкова много ме впечатли в теб, че за твоята възраст смятам, че си много осъзната. Как ще кажа, много ще напред с материала. Аз на твоята възраст изобщо не знаех за какво става въпрос. И наистина така будиш възхищението ми, нали, за нещата, които правиш, постоянството, което имаш, така отдадеността, с която правиш нещата, с които се занимаваш, включително подкаста. За мен те са много впечатляващи и смятам, че си един пример за тинейджър. В днешно време, нали, вярвам, че другите могат да научат много неща от теб и да бъдеш наистина един такъв много добър пример не само за тинейджерите. Много благодаря, Теди, много благодаря. Ние ще поговорим, нали, по-отделно за всичките неща, които обяви за теб, което е една много, много, много сериозна визитка, наистина. Минала през какво ли не, но да започнем от там, че хората сега те познават, нали, предаване в Breakpoint. Това пропуснах. Да, предаването Теди има собствена рубрика в предаването Breakpoint, Тенис Страст, която ни беше поканила преди, може би, месец вече. Да, някъде около месец мина. Месец, да. И хората те познават с тенис. И аз те знаех с тенис и може би много хора, но малко биха предположили реално, че ти си започнала с оранжевата топка и реално не само си започнала, а си имала сериозен професионален път с нея. Разкажи ни, кога са ти първите спомени с баскетбола, как започна всичко?
Между другото, това е много интересно, което ми казваш, че хората ме знаят с тениса. Обикновено съм свикнала, нали, да обратното. Аз специално, нали, и доста хора, нали, най-вече, което е това по телевизията, най-много вниманието на хората. Да. Истината и част от последните години съм много активна, нали, покрай тениса, така и стартирах и моя сайт, блог, рубрика, нали, всичко започна с тази ми страст тениса. Да, пък и блога, нали, се казва тенис страсти той, нали, няма нищо за баскетбол в заглавието. Това да видим тази тема, да ни разкажеш малко, на мен е много интересно как си започнала с баскетбол. Бях си чупила крака, тренирах тогава ски, има много, много тежка операция на коляното. След операцията започнах да тренирам плуване, за да мога да се възстановя по-бързо. Много бързо плуването ми стана скучно. И си спомням един ден как отидах в училището и играхме баскетбол. Имах една червена топка на цветя баскетболна. Това е нещо, което не знам дали да се хваля или да се срамува в момента от него. Защо да е срам? Но е самата истина и си спомням как в училището играх с едни момчета. Тогава дойде един младеж, по-голям от мен, и ми каза, че майка му е треньорка в училището, в което, нали, аз играех, учех. И аз отидах на тренировка. Отивайки на тренировка, видях, че са само момчета. Бяха момчета 2-3 години по-големи от мен. И аз, понеже така от малка си падам да си игра с момчетата, много играех и футбол пред блока, в квартала. Баща ми се ми каза, че трябва да се запиша в футбол да тренирам и че ще стана много добра. Но някак с футбола не ме привлече така силно, както червената ми топка на цветя. Червената топка, да. И така всъщност започнах да играя баскетбол с момчета, Ели. И постепенно, нали, играйки с по-големи момчета от мен, знаеш, те са доста по-атлетични, нали, в тази възраст разликите са видими. Да. И много бързо напреднах. Треньорката всъщност беше и президент на баскетболен клуб Септември. И там също имаше, нали, момичета, девойки, и аз постепенно вече, когато станах все по-уверена в себе си, така малко по-неначинаеща, започнах да играя и с момичетата. Всъщност аз започнах да ходя на мачове, защото бидейки и тренирайки с момчетата, аз с момичетата на моята възраст буквално ги прескачах, нали, колкото и нескромно да звучи в момента. Играех в 3 различни възрасти, постоянно ходих по мачове, продължавах да тренирам с момчетата, така че мога да кажа, че много рано някакси изпъкнах, нали, в баскетболните зали. Среди абсолютно. И, нали, вече с течение на годините нещата започнаха малко да се изравняват. Нали, аз започнах да прекарам все повече време с моите момичета от отбора. Те започнаха да напредват все повече и повече. И така започнаха лагери, започнаха национален отбор, нали, първо разширени гарнитури, после вече, нали, самия национален отбор, пътувания, европейски. Така че беше ми в един момент трудно да съчетавам и училището. Да, това ще да те питам, смисъл, спортно училище ли си завършила, понеже това звучи като нещо, нали, то не звучи, то изисква, нали, страшно много време да отделиш в спорта и понеже знам, нали, че трудно се съчетава училището с всичко останало. Да, ти знаеш много добре. Да. Ама и ти се правиш много добре с съчетаването на различните дейности. Така че си запозната колко предизвикателно може да бъде на моменти. Да, но в твой случай, нали, звучи доста повече. Това са тренировки ежедневно най-вероятно, състезания постоянно, нали, това ми беше интересно. Дали си завършила спортно училище или... Имахме дворазови тренировки, интерес на истината, и да, беше ми много трудно да съчетавам училището. То винаги ми е вървяло някакси така по-леко. Нали, не ми е било необходимо да сядам, да чета, да уча много. Но да, след 10-ти клас се преместих, бях в езикова гимназия и след 10-ти клас се преместих в спортно, така че последните 2 години завърших, нали, прекарах в спортното училище. Така, тук е интересно да кажа, че дълги години след като завърших училище, аз мятах, че съм глупав спортист. Защото ти знаеш, че съм глупав спортист. Глупав спортист? Да, нали знаеш, то като такъв стереотип леп. Да, точно така. Да, като завърши спортно, нали, аз не ходех и много на училище, нали, няма да си кривя душата последните 2 години. Плюс това нивото, нали, в спортното училище. Имам една много интересна ситуация със спортното. Бях в част по география в 11-ти клас и всъщност изпитвах една от ученичките ми на дъската и трябваше да покаже къде е Стара планина. И тя 15 минути гледа картата и не можа да намери Стара планина. И аз си казах, че повече няма смисъл, нали, да си губя времето в това училище. Нали, не е нещо, което съветвам и препоръчвам. Ходих на частни уроци и по език, и по математика. Да, в мен живееше този стереотип, че съм глупав спортист, завършил спортно училище. И ми костваше много дълги години
да го преборя. Защото при спортистите, нали, тук малко влизам в психологията, когато спрат да тренират, нали, те цял живот са правили едно и също нещо и тогава идва една много голяма дупка, аз за нищо друго не ставам. Нали, обикновено тази е мисълта, сега какво ще правя с живота си. И така. Да. Но да, завършил съм спортно училище, веднага завършвайки училище, заминах да играя в Испания. Да, това ще да те питам, нали, как се стигна до Испания, защото, нали, Испанската баскетболна лига си е сериозна баскетболна лига. И това ще да те питам, как се стигна до там, колко време беше там. Ели, много интересно живота, как обикновено ти дава няколко избора. Нали, обикновено са два, може и повече да са, в някакви такива ключови за теб моменти. Тук в България бяхме в ЦСКА последната година. ЦСКА направиха много хубав отбор, участвахме в Адриатическа лига, но нещата се провалиха. И аз имах оферти за буквално навсякъде в България да играя. Но в ЦСКА дигнаха малко стандартите за 2007 година, говоря, 2006-2007. И ми предлагаха значително по-малко пари, значително по-лоши условия. Т.е. представи си от един 5-звезден хотел да отида в мотел. Някой крайпътен. Да, ясно. Нали, верно, че съм била на 19 години, но все пак, нали, аз се стремях да върва все по-нагоре и нагоре надграждам. Да, то веднъж като си бил нали, така, на върха, може да се каже, нали, не искаш да стигаш долу. Никой не иска. Да, абсолютно. Макар че понякога, нали, то не е надолу, е малко като засилка да го приемем. Но да, тогава се целих нагоре. Исках нагоре. Да. И имах предложение от агент-менеджер за Испания, който ме е забелязал, нали, покрай мачове, турнири, европейските първенства. И имах друго предложение за любимата ми Швейцария, Федерер. В смисъл, нали, Швейцария винаги е била на пиедестала покрай Федерер. Като човек, който обича да кара ски, нали, винаги съм бленувала за Швейцария. Това също. Ти специално за там си доста абонирана. И просто беше, нали, сърцето ми Швейцария, Федерер, някакси по-близо до него. Нали, тогава ми се струваше, че е абсолютно сюрреалистично, нали, да се докосна до него и да бъда толкова близо, но пък Испания, тя и все още е една от най-баскетболните нации в Европа и не само в Европа, в света като цяло. И имаше една много тежка дилема. Тогава най-добрата ми приятелка и тя замина да играе в Испания, получи тя оферта и всъщност аз заминах за Испания, избрах Испания. Да, когато има някой друг вече заедно да отидете, нали, това надделява. Да не си сам в чужда страна е много голям приоритет и привилегия. Така е. Ти знаеш какво е, нали, компанията, да имаш подкрепата на приятели, съученици, със сигурност, нали, за един тинейджър, нали, 18-19 годишен, също много е важно. Важно е. Аз не знаех и грам испански, смисъл, една дума не знаех на испански. Те, нали, не са много така по-английския. Не са. Там. Биваш ли в Испания? Не, в Испания не съм, но ми е голям мерак да отида. Аз съм изключително огромен фен на Реал Мадрид. Имам... Това ми е една от мечтите да отида на матч на Сантьяго Бернабеу. Да, но не, до Испания не сме стигали, но... Пожелавам ти, хващай баща ти, може да го съчетае с някой мастърс в Мадрид, матч на Реал. Има много какво да направите, плюс това в момента е толкова достъпно, нали, стига да съчетаеш училището и ангажиментите, така че... Въпреки, че са казали на туристите, които отиват към Испания точно в момента, да си носели вода. Не знам как трябва да се случи. През самолета да си донесеш вода. Има ли недостиг на питейна вода, да? Аз не съм чула. Аз края на януари, началото на февруари бях в Мадрид. Не съм чула. Да, странно. Не знам как си носи питейна вода. Да, т.е. всъщност вече като влезнеш и чекираш, може да си купиш оттам 10 литра за около 100 лева, така че да, не е просто. Няма проблеми, да. Пожелавам ти го, Ели, постави си го като цел и, нали, малки стъпки си го... Със сигурност, да. Със сигурност е една от мечтаните дестинации. Супер. И баскетбола, много хубаво, всичко точно, Испания и изведнъж тенис. И как тениса се оказва такава голяма страст в разнообразието от спортове в твоя живот. Нали, ти каза ски, плуване, баскетбол, изведнъж тенис, което е нещо четвърти тотално различен спорт, нали, пак е стопка, ама не я пипаш. И как се случи това? Знаеш ли, аз не бях играла тенис буквално до момента, в който ме спрях с професионалния спорт. Изключвам онзи опит там, когато взехме ракетите и топката летя навсякъде.
А кога е това? Кога приключи с професионалния баскетбол? Ами преди около, може би вече 10 години. Уху. Да. Тениса, как тенис? Тениса, както ти казах, той винаги е бил. Не знам колко отдавна е било, но гледах от скука Евроспорт, нали, защото обикновено телевизор ми беше на Евроспорт. Даваха тенис. И си спомням много добре имената. Фет и Фер, нали, защото първите 3 букви. Да. И аз си викам, добре, кой е единия, кой е другия, нали? И общо се опитвам да разбера кой е Федерер и кой е Фереро. Фереро, да. Да. И нали, видях Федерер, тогава победи, нито знам на кой турнир е било, нищо не знам. Просто елегантността, с която се движеше този човек на корта, нали, няма как да не ме впечатли. Нали, като човек, който гори в спорта. Нали, на мен ми е ясно кога нещата се получават малко по-легко, по-елегантно, по-ефирно. Нали. Абсолютно. И всъщност тогава започнах да гледам, започнах да го следа. Но пак ти казвам, това е било много, много в началото. Още буквално била съм тинейджър, във възхода на баскетболната ми кариера. Наистина нямах търпение да се прибера дори от мачове. Нали, имали сме мачове с отбора. Аз знам, че Федерер играе, дали е било на Уимбълдън, Австралия. Няма значение, аз просто тичам към телевизора. Или ако сме в залата, нали, отиваме в ресторант, кафе, нещо, пускайте ми телевизора на Евроспорт, за да гледам Федерер. Вау. И то си беше някаква така моя буквално обсесия, нали. Любов от пръв поглед. Да, беше любов от пръв поглед, влюбване от пръв поглед. И то продължи през годините, докато аз се занимавах с баскетбол. Не съм играла тенис, просто гледах, много се интересувах. И знаеш ли, интересното е, че като гледаш толкова много, без значение дали е спорт, какъв е спорта, ти научаваш. В момента, в който аз спрях с баскетбол и отидах на корта и, нали, аз съм гледала милиони пъти Федерер, не само Федерер, нали, всички други тенисисти. И някакси нещата ми се получаваха. Да не играеш еднорък бекхенд случайно? Не, трудно ми е. Не еднорък. Нямам никакъв контрол, нито толкова сила. Но опитвала съм. Ти пробвала ли си? Да. Някой път в извънредни ситуации още го правя. Като не мога да се присегна и направо се... Или много ми е любимо загряваме от тето, вече са ми пълни джобовете с топки, имам и в лявата ръка съответно и като дойде на бекхенд да си я четкам с една ръка. С една ръка. Да, от тето е по-лесно, съгласна съм. Да, пък и то след толкова много удари вече, нали, горе-долу целваш топката правилно. Абсолютно. С какво ти се хванеш? Сигурна съм, че и ти си така взела нещо от Федерер и го използваш по време на твоите тренировки. Да, със сигурност, въпреки че аз, нали, доста по-малко съм видяла от него, вече крайните му години. Тогава, след като се завърна от голямата контузия, беше първата еуфория около него, която помня, нали, за която аз истински се радвах, но със сигурност ми повлия и е единствен, просто неповторим. Най-вероятно няма да има втори такъв, то просто е невъзможно. Със сигурност. А ти играеш тенис сега, нали? Играя тенис, напоследък все по-рядко, в интерес на истината. Зимните сезони не са моите сезони, както си говорихме и с вас двамата. Зимните сезони не са на никой сезони, да. Да. Все по-рядко играя, но гледам да играя. По едно време така бях доста по-активна, ходих и по любителски турнири. Да, това ще 2 години. Ходиш ли по любителски турнири, понеже ние много обичаме специално лятото да пътуваме и да ходим по любителски турнири. Участваш и ти? Или играте на двойки? На двойки не се разбираме. Да, вие загапнахте, че симбиозата с баща ти не се получава. Да, не е нашите двойките със сигурност. Малко по-така ги избягваме. Той даже ми се базика, понеже като играя с някого друг и аз много се фокусирам и слушам какво ми се говори, играя наистина и като играя с него и нито на него му се получава, нито на мен ми се получава. Викам, тата явно не е трябвало да бъде. Ще си играем един срещу друг да се тупаме и това е. Ти продължаваш ли да ходиш по турнири още? Да, сега те първо започвам, нали, този зимата има по-малко, доста по-малко, нали, с балоните нормално, но сега летния сезон почваме да си обикаляме. Те първа. Супер. Едно от любимите занимания лятото. Заедно с бащата ли ходите? Пътувате ли заедно? Да, пътуваме двамата, за по ден, много често играем на спортя, много обичаме да играем на спортя. Да, и така, правим си такива уикендчета. Супер, много хубаво правите. Хем тенис, хем прекарвате време. Да. Хем почивате. Хем почиваме, хем отиваме до някъде да се разходим. Идеално. Супер. Успех това лято. Може да се засечем някъде. Благодаря. Може. Ще го измислим какъв е проблема. Предполагам, че ще ме натупаш сега доста сериозно, така че...
че не се знае нищо. Не се знае. Той моите ден с ден сходен няма. Горе-долу така е при мен. Аз като човек, който така с баскетбола, нали, е бил на свикнал да побеждава, не ми е много приятно. Със сигурност, аз много не обичам да губя. В смисъл, особено той, когато тръгне да ме бие, аз влизам в някакъв такъв мод, в който насреща, нали, не е той, ами е някой просто, който трябва да победя. И след като го победя, ами всичко е цветя и розено. Да. Преди това, ако трябва да обръщам матч, нещо, положението е много сериозно. Превключваш чипа, няма значение на среща кой е. Да, много. На спортната злоба. На спортната злоба аз специално много разчитам. То така и трябва, нали, в крайна сметка. Да, важно е само да не те събаря. Да. И продължаваме. Добре, ние бяхме на гости. А ти как започна там без да си на гости? Реално да стигнеш до там, ние да ти идваме на гости. И не само ние, ти си имала много гости вече. На сайта ти има някои от хората, които си интервюирала, ако на някому е интересно. Breakpoint, телевизия, национална телевизия, много сериозна телевизия, защото по нея е той дома на спорта вече, мога стабилно да кажа, на футбола, на тениса, на наскар лигите, на волейбол също на волейбола, да. И баскетбол дават. И баскетбол, да. Много неща дават, наистина, буквално стана дома на спорта последно време в България. И как всеки понеделник от 7 часа? Не хода всеки понеделник, тук е момента да кажа. През понеделник съм за момента, да. Просто ангажиментите ми не ми го позволяват. Иначе, как стана? Не го очаквах. Просто аз започнах всъщност всичко с тенис страст, с блога ми. Така, пак се връщам на психологията, трудни моменти, просто имах нужда, нали, да пиша, имах нужда да споделям. Почнах да разказвам за моите преживявания с тениса. 2017 година, когато бях в Лондон и видях Федерер, за тенис турнирите, любителските, какво съм научила. С Васко Младенов тренирах. Знам, че направихте предната седмица много хубав разговор с него. Ни даже втори, нали? Той е първият ни, който повтаря, да. Да, Васко е много готин, много има човек какво да научи от него. Аз също знам, че е бил спаринг партньор на Новак Джокович. Нали, това много ме беше впечатлило тогава. Аз това не го знаех и го разбрах, нали, докато правихме епизода. Да, известно време тренирах с него и така доста неща научих. Споделях ги отново в блога си. И покрай страстта ми с тениса, писането, нали, в социалните мрежи бях малко по-активна. И така просто Петю един ден ми се обади и покани ме да бъда гост, да си поговорим. И всъщност на следващия ден се обади да ми предложи да не искам да пробека. Вау, да, значи пак е от тези спонтанните хубавите неща, които се случват малко. Абсолютно. Да, които не си ги планирал, но наистина така някой, нали, забелязва страстта, която влагаш в любимата игра, конкретно в нашия случай. И беше едно предизвикателство голямо за мен, защото аз нямам образование журналистика, нали, нямам опит пред камера, даже, нали, ние си говорихме с тебе и с баща ти, когато ви поканих. Всъщност говоренето пред камера ми е нещо много предизвикателно, поне беше, нали, на моменти продължава да е. Говоренето пред камера и аз мога да кажа, че понякога зависи от деня, може да си е доста предизвикателно. В смисъл, не се свиква на 100% с нея. Да, то е, знаеш ли, бях слушала Ивет Лалова на едно събитие, имаше ноември месец. И тя това каза, че всъщност да говориш пред публика, пред камера, нали, вълнението е също като да излезеш на състезание. Нали, тази престартова треска. Да, че всъщност, ако го няма, тогава е малко по-притеснително и по-страшно, нали, защото един вид няма я емоцията, няма го адреналина, няма го това приятното изживяване, нали. Така че, нали, тази престартова треска, аз също мисля, че е нещо хубаво. Въпрос е, нали, да се научим как да я владеем. Да, със сигурност. Да, това е нещо минава, разбира се. Човек колкото повече го прави, толкова повече, нали, вече започва да гори в него, да има опит, да знае как да реагира в различни ситуации. Но това беше друго нещо, което много ме впечатли в теб и, нали, ние го изговорихме и в предаването. Точно смелостта ти да застанеш пред камера, защото, нали, много е лесно в социалните мрежи да се правим на интересни, колко сме велики или да хейтим някой. Но... Да хейтиш някой е най-лесно. Най-лесно, да. От диванчето седиш и тя седи какво си каза, или това не го каза добре, или за нищо не става, или тук не знае този факт, или се обърка. Ама застани пред камера, да видиш, да.
Да, точно така, но в крайна сметка трябва да има така някой да те подтикне, както на те Печо ти се обадила така от нищото. В смисъл, ако си сам, много по-трудно би ти дошла идеята, нали, дай да изляза пред камера. Дай аз да си напусна зоната на комфорт и аз да се набутам при шамарите буквално. Подкрепата е много важна. Подкрепата така да имаш да имаш рамото, както казваш, нали, подтикването от някой важен за теб човек, нали, е наистина фундаментално. Да. Имам едно, тук малко бебе, може да го чувате. Това е от време на време. Ние го видяхме преди да почнем. Едно малко сладко. Ела тук. Ела. Че не ме оставя. Малко включване. Ела тук, кажи здрасти. Малко куче. Тези са много игриви, като са малки. Добре, Теди, много, много добре си поговорихме за по-така активната част на спорта, нали, по-физическата, по-всичко, но както ти каза, ти си спортен психолог, занимаваш се с повече юноши, предполагам. Да, работя с доста юноши, консултирам и не юноши, възрастни хора, ма те възрастни хора, нали, някои от тях са на 20 години. Да, нали, то за всеки различно, нали, тези прилагателни, но ти каза, че, нали, двете неща, спорта и психологията, е просто са събрали в спортна психология. Това го каза във визитката си. И на сайта си имаш един цитат, че най-великите спортни постижения се случват в съзнанието, а не в тялото. Да, той не е мой, Ели. Понеже от мен човек, но съм го използвала, да. Понеже отдолу пишеше твоето име и да, но няма значение. Много добър цитат, много правилен цитат. Много е добър, да. Оттам почва всичко и реално ти каза, че си стигнала до това нещо с препятствията през твоя живот, който си живяла в спортния си път. И на някои места разказваш, че и в сайта ти също, че нали, ти си стигала до такива ситуации на паник-атаки, на лоши трудности, дупки и така нататък. Можеш да ни разкажеш малко за това, как това те е подтикнало към това да помагаш на хората и реално, всъщност, другото, което е, нали, как се осъзнаваш реално какво ти има, процесваш всичко това и вече, нали, знаеш как да помогнеш на други с своя опит. Да, тук ме нателваш много волна тема, тя ми е много тема и ми ще може да си говорим до утре сутринта. Да се опитам да бъда по-кратка. Да, чисто, нали, не искам да задушавам, защото със сигурност никой не иска да се връща в такива спомени, но понеже смятам, че в България много често, нали, още темата не е навлязла и много често има изрази от типа ти ще ходиш на психолог, значи нещо ти има, нали. Да, това е такъв един общоприет мит в България, да. Да. И веднага ти се слага една лепенка, нали, че като... Че си слабак и че нещо не ти е наред. Че нещо не ти е наред, да. И точно за това искам да поговорим малко за това, че да се види, че това е нещо нормално и всеки понякога има нужда да сподели мислите си с някой друг и да получи помощ, сам да нареди своите мисли. Да. Аз отново ти казвам, че съм много впечатлена. Възхитена съм от начина, по който мислиш за възрастта си. Наистина имаш така най-сърдечните ми адмирации, искрени. Да, в смисъл би ми се искал да има колкото се може повече тинейджери като теб. И като твоите родители. Защото, нали, всичко започва от там. Вярно е. Да. Всичко започва от семейството и в това каква среда израстваме. Така. Откъде да започна? Да отидеш на психолог, да, в България се смята, че трябва да имаш проблем. Все още. Радващото, че има хора, които започват да мислят като вас, нали, с баща ти, твоите хора, които те заобикалят. Как стигнах? Добре, нека да върна малко лентата назад. Да. Аз бях лидер на отбора си, бях капитан на отбора си, имах много отговорности и от треньорите ми, най-вече от треньорите ми всъщност. Родителите ми не съм имала такъв натиск в никакъв случай, но от треньорите ми съм имала доста натиск. Нали, очакваше се от мен да бъда силна, да бъда винаги в кондиция, да бъда... винаги в кондиция, мисля, че най-така. Да бъда винаги на разположение, силна, да не показвам слабостите, да не показвам емоциите си, да не показвам един вид пробойните си, нали, защото ако, примерно, аз не съм окей, нали, това ще го предам някакси на съотборничките ми. Нормално, да, ти като си водач, нали, ти си тонуса на отбора. Нали, да, и един вид аз нямам право да бъда зле, да показвам слабост.
И някак си, нали, в тези години, тинейджърските, това амплуа ми харесваше, няма да лъжа, нали, харесваше ми някакси да бъда силната, да нося тази отговорност, нали, понякога, разбира се, съм си, така, било ми много тежко след загуба, нали, защото не веднъж съм имала топката в ръцете си в последните секунди и не съм успяла да вкарам и сме губили. Но цялото това нещо, цялата тази маска, нали, на силния човек, в един момент просто ми изигра лоша шега, защото професионален живот, но, нали, аз съм човек преди всичко, тинейджър. В тинейджърството се случват изключително много промени, както физически, така и психически. Той е доста деликатен период за всеки един тинейджър. И чисто научно, наистина, много неща се променят и в мозъка и просто тинейджърите не могат да... Много им е трудно да смогнат буквално с всичките тези промени, които настъпват в тях. Отделно вече възрастните започват да си мислят, нали, че те са големи хора, възрастни, зрели, а истина, че те още не са. Мозъка на един тинейджър все още не е напълно съзрял. Той се развил до около 80% и всъщност има едни 20, които са ключови. Наистина са само 20, но те са ключови. И затова и тинейджерите много често така искат да рискуват, нали, да има повече адреналин, да опитват някакви по-рискови занимания. Да, връщам се на себе си. В личния ми живот имах така разочарования в любовен план, силни емоции, които не можех да разбера тогава. И цялото това нещо, нали, дори и на баскетболното игрище, когато сме имали загуба, и аз съм го преживявала, аз го преживявах сама, тъй го в себе си. Получила съм няколко пъти от различни близки хора, приятели. Когато съм се опитала да споделя за нещо, аз стегни се, ти не си добре. Нали, някакви такива подмятания, което ме е зафарило още повече в себе си. И всъщност, нормално. Да, абсолютно нормално. И когато ти го таиш в душата си, нали, то не излиза от теб. В един момент всъщност тялото се обажда. И всичко това излиза под формата на физически симптоми. И точно това се случи и с мен в тинейджърските ми години. Имах най-различни физически симптоми. Първо главоболия, сърцебиене, треперене на ръце, на крайници, буца в гърлото, усещане, че се задушавам. И започнах да ходя по лекари. Не, то като има някакъв физически симптом, това е първосигналното решение на много хора, нали, разбира се. Да, то не бяха изследвания, понеже като получавах главоболие, то беше придружено с загуба частично на зрение. Да, и това ми се случваше обикновено на игрището, нали, което беше още по-плашещо. Спомням се много добре една тренировка, в която ние загряваме, подаваме си дълги пасове и аз в един момент не виждам топката. В смисъл, знам откъде трябва да дойде топката, но аз не я виждам. И... това направо, настръхнах. Да, и нали, то се започна много обикаляне по лекари, всичко ми е наред, изследвания, скенер, ядрено-магнитен резонанс. Нали, в някакъв момент аз се успокоявам, тренирам, връщам се към ежедневието си, но в следващия момент отново се получава. Да, вече като е минало това успокоение, че медицински ти няма нищо. Да, но то се получава пак, нали, то пак е чисто физически свързано. Аз не виждам, мисля си, че имам тумор в главата, че ще умра. Тогава беше много популярен Доктор Хаус, не знам ти дали си го гледала сериала. Гледала съм го, не съм го гледала, но да. Да, той е един такъв специалист, който се лекуваше странни случаи, намираше ги и аз си имах нужда от него, разбираш, в смисъл, исках Доктор Хаус дойде да ме излекува. Нали, сега го казвам с усмивка, но да, тогава много... Да. И цялото това нещо, разбира се, рефлектираше и върху баскетбола, нали, върху тренировка. Разбира се, подготовка. Да, разбира се, когато не си. Да, и така всъщност вече с години наред, аз още тогава не знаех какво ми се случва, но заминавайки за Испания, нещата се промениха, аз в Испания нямах никакви физически симптоми, в Испания се чувствах емоционално добре, хората там не ме критикуваха, не ме съдеха, нямаха очакванията огромните, които тук са имали. Да. Защото там и масовката някак си е по-голяма и въпреки, че нали, си изпъкнала и са те взели там, нали, не си един от малкото хора, на които разчитат и съответно тежестта вече се разпределя, нали, напълно. Да, и чисто житейски, чисто извън спорта хората са много по-човечни, много по-либерални, много по-емпатични, бих използвала думата. Да, тук някак сме свикнали да търсим първо какво да съдим, пък после какво Да. И ме приеха. Много бързо ме приеха. Много бързо можех да покажа тази част от себе си, която тук в България криех.
и потисках. И всъщност това ми помогна много. И за 4 години в Испания, 4 сезона играх там, аз нямах нито един физически симптом. Аз не съм се разболявала, не съм боледувала, нямах главоболия, нямах мигренозни пристъпи, нямах буса в гърлото си. Да. И в момента, в който се прибрах в България, и някои от нещата се завърнаха с пълна сила. Да. Започна се пак едно ходене по лекари и вече, нали, бях и на 20 и кусур години и започнах да се интересувам от психология, започнах да се интересувам всъщност какво се случва с мен. И тогава беше... То в крайна сметка, когато другите не могат да ти помогнат, трябва сам да си помогнеш, нали? Да. И тогава някакси почнаха да се навръзват, нали, точките, както Стив Джобс казва. И започнах пъзела да придобива някаква форма, личният ми пъзел. Да. И тогава започнах да се интересувам много психология. Разбрах, нали, че това са паник атаки, че, нали, това е науката, която тя е част от медицината и психологията се нарича психосоматика, т.е. когато емоционално не се чувстваме добре, когато потискаме вътрешно, имаме вътрешни конфликти, тързания, те просто избиват под формата на физически симптоми. Нали. В това число могат да включат дори и контузии. Нали. Когато понякога... Да, то понякога, когато не си в кондиция и почваш да не преценяваш правилно движенията си, нали, е нормално да се случват някакви такива аномалии. Да. Добре, че си намерила начин първо да помогнеш на себе си и второ вече днес да помагаш на други, на мои връстници, на по-големи хора. И тук идва да те питам, понеже, нали, аз не съм запозната, нали, още не е толкова разпространено, сякаш по нашите географски ширини. В какво се изразява твоята работа? Как процедираш с състезателите? Какво се случва, нали, в една среща? Какво може да очаква някой, който се срещне с теб, нали, е такива неща, които... Много хубави въпроси. Връщам само една крачка назад, за да кажа за спортния психолог и за проблемите, за психологията. За мен спортният психолог е като човек, част от щаба. Нали, в една хипотетична ситуация на един добър отбор, клуб, състезател, нали, има главен треньор, има кондиционен треньор, има и спортен психолог. Аз, когато заминах за Испания, за първи път в щаба видях спортен психолог. И, нали, с така мои думи си го превеждам спортен психолог като треньор по психическа устойчивост. Нали, както имаме треньор, с който тренираме техника, тактика, имаме треньор, с който си тренираме физически тялото, да сме по-здрави, по-издръжливи, по-силни. Точно така. И имаме и спортен психолог. Нали, в един перфектен вариант. Не искам да използвам думата перфектен. Не е нужно един спортист да има конкретен проблем, за да се свърже с специалист. Нали. Също важи и за хората, но това е една друга отделна тема. Нали. Говоря за психологията. Там вече е по-дълбока тема, по-сложна. По-дълбока е. И как протичат срещите конкретно с мен, какво работя с тинейджерите, с родителите, когато работя с дете, което е непълнолетно. Първата среща задължително винаги я провеждам само с родител или с родителите, ако и двамата искат да участват в разговор. Целта на тази среща е да се запозная малко по-детайлно с цялата ситуация в семейството, с родителите, дали са спортували, дали не са спортували, дали има други деца, детето от кога тренира, просто да придобия една малко по-ясна представа за цялото семейство. Оттам нататък вече след това работя с тинейджерите, като, разбира се, много индивидуално, зависи кой какви заявки има. Обикновено хората до момента ме търсят с конкретни проблеми. Нали, точно това, за което си говорихме, че трябва да имаш нещо да предприемеш действия. Обикновено проблемите са, че тренира много добре, нали, детето по време или тинейджър по време на тренировки, представя се много добре, но като дойде състезанието, има едно притеснение, има един блокаж. Това е основният проблем. Разбира се, той далеч не е свързан с детето, което е сложното в моята работа да го обясня на родителите. Да, че не е проблема в тяхното дете, сигурно не знам колко много проценти от децата го получават. Това проблем получава и аз. Нали, аз съм имала такава ситуация, в която съм получавала, нали, топка в гърлото и аз не можах да оцеля топката и мач аз докато вляза и той беше приключил. То всички го получаваме, нали, със сигурност всички имаме такива моменти, но идеята тук е, нали, че за да го има това толкова силно притеснение, страх, един вид от провал, нали, ако сега се проваля, не победа. Той е свързан с това да не разочароваме най-близките си. А най-близките са треньорът и родителите ни обикновено. И защо? Защото в днешно време все още, за съжаление мога да кажа, в България повечето треньори
подходът им е чрез вменяване на страх, критика, Да, да. което със сигурност рефлектира върху тези деца и тинейджери. То рефлектира и върху спортистите, без значение дали са тинейджери или вече са пълнолетни. То няма значение, да. Никой не обича да Да. бъде контролиран с страх. Нали? Страха е нещо, от което всеки бяга и когато го използва да въздействат върху теб, нали, съответно. И нещото, заради което въздействат върху теб, то пак става страх и става... Точно така. И то е страх и срам, другото, което е, защото много често треньорите нали, използват реплики, виж, за нищо не ставаш, аз изложи тук пред другите, ти си пълна нула, нали, и то е точно, те смачкват самооценката на този човек, нали. Така че това е една много, много голяма тема. Разбира се, аз имам техники, с които работя с тинейджерите, нали, как да успокояват ума си, как да контролират по-стресови ситуации, как самите те да се отпуснат. Понякога имат и крампи, нали, в някакви такива по-стресови ситуации, моменти напрегнати, да. Също така, друго, върху което наблягам много, когато работя с тинейджери, е точно комуникацията с родителите им, нали, това как да общуват малко по-добре с тях, да е по-леко, да могат да се разбират, как самите родители да ги подкрепят повече. Защото, нали, ти си играла, ходила си по мачове, нали, тренирала си по-сериозно. И съм виждала какви ли не е случки там, нали. Със сигурност. Много сериозни. И знаеш, че след загуба, нали, ти знаеш какво не си направила добре. Знаеш къде си сбъркала, къде си била. Няма нужда някой да ти го натяква, да ти казва точно така. Това не го направи, другия път го направи. Мела ти го направи. Точно така. Точно така. И всъщност това се получава масово. Нали, не мога да се кажа на 100%, но в много голяма част от случаите, дали ще идва от треньора, дали ще идва от родителите. И аз знам, че те го правят с най-добри намерения, нали? Те го правят с най-добри чувства да помогнат наистина, но в случая те вредят повече. И ето тук, нали, малко по малко става една яма между тях, отношенията им и това самия тинейджър, нали, самия спортист да започне да се затваря, да има по-лоши резултати, да се страхува, да се притеснява. Така че в този ред на мисли, нали, най-доброто след загуба, което може да кажете на някого, е просто да го оставите, ако има нужда от време. Или да му кажете, може би времето сам, ти знаеш какво не си направил, просто сам да го премислиш е много по-добре за себе си, да се успокоиш и след това вече да говориш. Точно така. Всъщност най-доброто е да не го критикувате и да не му казвате какво не е направил както трябва, защото този човек знае със сигурност. И много хубав въпрос, който така провокирам самите родители да задават на тинейджерите, но той мисля, че може да се използва във всяка една ситуация, е да попитат от какво има нужда. Да. Нали, в случая, примерно, представи си, ти губиш някой мач, ядосана си, тъжна си, разочарована си, нали, ако дойде баща ти те попита, от какво имаш нужда в момента, нали? Ти ще кажеш от какво имаш. Да. И това нещо да бъде уважение. Нали, точно така. Да. Имаш нужда да не говориш известно време, имаш нужда да направите анализ, имаш нужда да си ядосаш и да го изкараш от себе си. Да, съгласна съм. Как могат или да те намерят хората и да им кажем, че не е нужно да имаш проблем, за да се свържат с теб, а по-скоро могат да се свържат с теб, за да предотвратят някакъв проблем и да няма нужда да се минава през това цялото мъчение. Да. Но как могат да те намерят? Хората могат да ме намерят най-лесно teddyangela.com ми е сайтът. Там има контактна форма консултации. Може да се свържи директно или през контактната форма, или на имейлът ми, който е teddyangela88@gmail.com. Както и социалните мрежи. Социалните мрежи, Facebook, YouTube също имам канал. Не съм толкова активна, колкото сте вие, за което така мога да си взема от ваш урок. Спортна психология. Теди Ангелова спортна психология Теди Ангелова. Мисля, че спортна психология Теди Ангелова, да. Чакай за секунда се обърках. Да. Спортна психология Теди Ангелова. Дори да напишете само в Google Теди Ангелова, ще ми излезе сайта. Пак излизат супер много резултати, така че... Да. Между другото, тук обаче искам да ти се похваля за това, което каза последно, че не е нужно, нали, да имат някакъв конкретен проблем да ме потърсят. Напоследък все повече клубове ме търсят, за да работя с играчите им, с състезателите, което наистина за мен е много хубаво. Смисъл, това е страхотно. И тази практика в България, страхотно. Да, че тези треньори, нали, осъзнават нуждата от спортен психолог и работя все повече с клубове, провеждам такива групови срещи. И наистина много, много ме радва. Радваме това нещо. Всъщност една от целите ми е да стане така, да мога да
да достигна до повече хора и да им помогна да го разберат, че не е нужно наистина да има някакъв конкретен проблем. Да. Да, ти знаеш всъщност, че Ига Швионтек работи от 14 годишна със спортен психолог. Не знам всъщност. Не се им чудвам, но то навън е доста приета практика. Нали? Да. С Сашко Василев, като правихме интервю, ако не се лъжа, мисля, че и той каза, че навън в абсолютно всеки, нали, отбор си има спортен психолог, нали, който работи с тях. Сега, може да се заблуждам, но съм почти сигурна, че каза, че в тяхната академия също има. Така че то е нещо, може би вече нещо наложително. Защото живеем в някакво такова време, в което вече всичко е много неспокойно и от всякъде има нещо. Така. Всичко рефлектира върху теб и много често няма как да го... Така е. В този ред на мисли, ти как го изкараш от себе си? Твоите по-предизвикателни моменти, по-стресиращи? Сигурно си. Аз с музика. Единствено музика. И само. Да. Пееш? Не, слушам. Просто... Слушаш музика. Окей. Не свириш на някакъв инструмент? Не, тия слушалки не знам още как не са се издънили, нали, по някакъв начин. Но да, и другото, което отивам да игра тенис. Просто там всичко... Просто влязали на корта, някак си всичко остава отвън и аз просто почвам да мисля вътре какво да направя, за да ми върви играта и така нататък. И много обичам да играя тенис по залез. Защото в нашия клуб залеза е, нали, както с кортовете така, и залеза е точно отсам. И някой път има такива невероятни гледки. Супер. И просто отиваш, играеш и само изведнъж се обръщаш, първо да спреш да пиеш вода, нещо и гледаш залеза и вау! Супер беше. Да, и аз много обичам залези и изгреви. Това звучи наистина много добре. Тениса много помага да бъдем тук и сега, да се откъснем от всичко. Нали, при него има и удар, самото движение някакси помага да това също, нали, физическата активност, тя абсолютно винаги помага по всякакъв... Няма значение каква е, нали? Тя винаги помага. Да, няма значение каква е. Някакви такива неща, които отпускат ума, които сменяш фокуса тотално. Нали, другото, което рисувам. Аз рисувам, нали, вече. Да, между сега да те питам, беше ми интересно какви други хобита, освен голямата страст и любов в тениса. Тениса, видеообработките и така нататък и рисувам. Много обичам да рисувам. Какво обичаш да рисуваш? Сградите са ми много интересни. Мисля да записвам архитектура. Реално това ми е целта. Но буквално рисувам каквото поискам, каквото ми е дошло в момента. Напоследък рисувам много рядко. Даже тук тия дни нещо почувствах, че имам нужда и започнах първа картина от, не знам, сигурно една година не съм рисувала. Някакво такова да седна и да се рисувам. Но да, просто го правя, когато го почувствам. Да, когато си го усетиш, си го нарисувай седни. Това е много хубаво. Да. Много помага. Аз не мога да рисувам. Ако тръгна да рисувам, може би куче, няма да разбереш, че рисувам куче. Не ме бива. Но като каза рисуване, просто първото нещо, което ми изникна в главата, докато описваше толкова така пъстро корта с залеза, просто си представих как рисуваш корта с един прекрасен залез. Залези съм рисувала, да, залезите са нещо уникално, но виж, с корт не съм ги рисувала. Виж, време. Виж, посвърнихте една идейка. Да, една идея, време. Даже мисля точната снимка, която даже аз съм снимала, нали. Ще ползвам за... Може ли да ми изпратиш после? Да, като я нарисувам, но горе-долу след една година я очаквай. Добре, нищо не е на всяка цена. Да. Добре, Теди, към края сме вече и завършваме епизода обикновено с едни така блиц въпроси, свързани с тениса. Първия ми е, не знам дали има смисъл да го задавам, ама любим тенисист, но въпреки че аз вече знам отговора. Федерер. Пак любим тенисист, Федерер, а пък любимата тенисистка? Ига Швионтек. Добре, любимата настилка, или да гледаш, или да играеш, няма значение. Никога не съм играла на трева, би ми се искал да играя на трева, но предпочитам хард. Не мога да играя клей, не ми харесва клея, както на Федерер не го харесва, просто не е моето, имам нужда от хард и да не ми е мръсно. Ние тук в Търново нямаме такива опции. Клея е свещеното и друго няма. Да, знам, че в България повечето места така с клей. Предпочитано е, да. Ние сме любители, но все пак имаш ли любима марка ракети, нали, някой с която ти играеш, така да си забелязала? Играя с Уилсън, но Баболат бях пробвала няколко пъти. Една от ракетите на Рафа и всъщност бях много очарована, даже исках да си я купя, но така и не стигнах. Тях не съм ги пробвала, между другото. Ставила съм си го като такова, но те някакси... Да, не стигам до тях. До тях. Любимият ти удар? Форхенд. Форхенд.
Добре. Ако може да е по обратния диагонал, още по-добре. Много опасно. Много опасно. И като за финал, любимия турнир. Уимбълдън. Да. Да, няма капка съмнение. Между другото, миналата седмица бях точно на Уимбълдън. Видях. Да. Така че сбъдна си една детска мечта, да се докосна до свещената трева на краля. Да. И моя мечта е. Били сме в Лондон, но виж, не остана време да отидем до Уимбълдън. Следващия път. Поставили като цел специално за това да отидем. Така че... Най-добре на турнира. Да. По възможност. Теди, много ти благодаря, че беше наш гост, че така върна... ние върнахме гостоприемството, по-точно. В полето върнахме топката, да. В полето върнахме топката. Мисля, че се получи уникално. Много, много хубави теми засегнахме. Важни теми, според мен, които трябва да се дискутират повече. И да, много ти благодаря за този Много ти благодаря. На мен ми беше много приятно да си поговорим. Не знам кога мина времето и как така неусетно излетя, но наистина ми беше много приятно да си поговорим. Желая ти наистина много, много успех. Възхищавам ти се. Пак ти го казвам. Дързай, бъди смела и си избъдвай мечтите. Благодаря. Благодаря и на теб. Много успех в, както каза, че вече отборите търсят, да помагаш на още повече хора, понеже това е много важно и да продължаваш да пращаш това съобщение, че не е срамно да потърсиш помощ, дори когато не ти трябва. Което е много важно. Дори когато не ти трябва, така е. И другото за мен през годините е било много важно да говорим за слабостите си, да признаем, че имаме трудни моменти и не ни прави слаби, точно обратно, прави ни силни. Всъщност за мен да си крием проблемите и да се правим, че нищо няма, това е някакси проява на слабост, голяма слабост. Мисля, че това е перфектното, което може да завършим като изречение. Да, очаквам. Аз ви казах и в Breakpoint интервюто с Федерер. Знам, че ще го направиш някакви ден. Наистина го очаквам с нетърпение. Пожелавам ти го. Знам, че ти е мечта. Пожелавам ти го и така следва я и дързай. Благодаря, Теди. Благодарим на вас, че останахте до края на епизода. Очаквайте ни отново не другата, по-другата седмица. Знаете, че пускаме през седмица. До тогава играйте тенис, радвайте се на времето. То сега малко се разваля, но пак ще се оправи. Кортовете вече навън са отворени навсякъде, така че с пълна сила отваряме летния сезон. Чао и до нови срещи!